Помощ! Помощ! Пуснете ме да изляза! Линда! Дали да не? Не, дай им шанс. Ехо! Ехо! Идвам, Смир! Прекрасна е! Защо говореха така за нея? Тя е като ангел. Ангел, който идва все по-близо. ¿Qué me você? ¿Qué está fazendo aqui? ¿Qué? Стиснала си ме за врата. О, ти си американец. Благодаря. Гърлото ми трябва, за да говоря. Изглеждаш като мен. О, здрасти. Здрасти, казвам се Блу, като синьото сирене. Смухала, онова, дето мирише гадно. Това е тъпо, тъпо. Добре, хайде. Нямаме много време. Чакай. Ау! Готов ли си? За какво? О, да. Добре. Увереност. Влюбен ястреб. И така. Уау, хей, какви ги вършиш? Ами, това, което ти искаше. Но, за да сме наясно, ти какво правиш? Опитвам се да избягам. О, да, бягство. Да, точно това беше и моето намерение. Момент. Ти нали не смяташе да се целунем? Не, не си ме разбрала. О, Боже! Май имат нужда от малко помощ. Не, аз знам как изглежда, но не съм такава птица. Аз нямам нищо общо с това. Но, признавам, песента си я бива. Naturally, Pale Lionel. Уха! Бързо подейства. Лайонел Ричи действа всеки път. Май е по-добре да ги оставим насаме. Не ми е спокойно да оставя Блу тук сам. О, не се тревожи. Силвио ще ги наглежда през цялата нощ. Пък и, нали с Джуел?